Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ и знаете всички, започна предизборната кампания и в рамките на правилата на тази предизборна кампания искам да ви представя моя гост. Моя гост е господин Борис Ячев, председател на Националния фронт за спасение на България. Здравейте, господин Ячев! Здравейте, господин Иванов! Здравейте, зрителите на телевизия СКАТ! Водач на листата в 17-ти избирателен район, това е Пловдив област. Бюлетината е номер 8. Като казвам бюлетина, имам предвид номера в интегралните бюлетини, съответно на машините и в секциите, където все още има гласуване с бюлетини. Да, това са под 300 избирателите и секции. Господин Ячев, явявате се, това вече беше обявено, коментирахме го. Националния фронт за спасение на България се явява заедно с Общество за нова България и Българска демократичен съюз радикали в тези избори. Няма да ви питам защо, вече го казахте и в предаване при мен, и в други предавания. Ще ви питам нещо друго обаче. В крайна сметка, всяка политическа сила, която участва в изборите, участва с цел да влезе в парламента и евентуално да участва в управлението. И сега, допускаме. Вие влизате в Народното събрание и договаряте се да участвате в управлението. Какво според вас трябва да се направи веднага и какво в малко по-дългосрочен план? Защото светът е в криза, в България тази криза започва да се усеща все по-тежко и по-тежко. Започвам веднага с това, че кризата в България стана особено силна, особено драматична последните няколко месеца. И това е, този период съвпада с управлението на така наречената четворна коалиция. За тези близо 8 месеца управление правителството на Продължаваме промяната, БСП за България, ДБ и Има такъв народ показа тотална немощ, пълна липса на административни умения и нежелание и невъзможно да се справя с проблемите, независимо дали те идват отвътре или са външни проблеми. Стана модерно последните няколко месеца бившите управляващи да се оправдават с това, че кризата е световна, кризата е европейска, инфлацията не е подминала нито една от европейските и световни европейски държави и световни сили. Това обаче категорично не е така. Действително, пост-ковид кризата, войната в Украина, всичко това доведе до неимоверно нарастване на инфлационния индекс и до задълбочаване на енергийните проблеми на всички европейски държави и на повече държави в останалия свят. Аз обаче искам да кажа няколко цифри, които ще покажат, че тази криза в Европа с адекватни мерки много бързо беше овладяна, беше поставена в едни нормални и поносими за населението параметри, докато в България този шанс умишлено или поради безхабери, поради немощ, поради липса на умение, беше пропилян. Така, например, природния газ, поскъпването в Европа на природния газ е с 52%, държавите от Европейския съюз е с 50,2%. В България с 128%. Двойно. Бензина 35,7% в Европейския съюз, 57% в България. Всеки един българин, който кара автомобил, всяко едно българско семейство го усети това поскъпване близо тройно по джоба си. Храната 11,9% е поскъпването на хранителните, основните хранителни продукти в Европейския съюз, 25% в България. Хляб, наш насущни, нещо, което касае всеки един българин, традиционната привързаност към хляба и зависимостта от хляба, 15,9% в държавите от Европейския съюз, 46,5% в България. Така че криза има, инфлация има, тя е европейска, тя е световна, но има и механизми за овладяването на тази инфлация, на тази криза, които, за съжаление, предишните управляващи у нас не приложиха. Това е едно престъпно отношение към съдбата на българския народ, към положението на българите, и тези хора трябва да си получат заслуженото. Разбира се, сега да говорим тук с съд, прокуратура, наказанието, което тези бивши управляващи могат и трябва да получат, е на 2 октомври по време на
на изборите и българина трябва да ги накаже, като не гласува за тях. Българина трябва да гласува за алтернативи. Вие ме питате какво ние, Национален фронт за спасение на България, с подкрепата на Общество за нова България и БДС Радикали, бихме предложили в следващото Народно събрание. Първо искам да кажа, че НФСБ доказа вече, че може да бъде част от управлението по време на кризи. Искам да припомня господин Иванов и на вашите зрители, че ние управлявахме в периода на една от най-сериозните кризи в последните, може би последното столетие за човечеството, здравна криза, епидемична криза, COVID-кризата. И тогава именно нашите предложения за подпомагане и на българина, и на бизнеса като цяло позволиха държавата и нацията да оцелее. Сега, какво спешно бихме предложили в следващото Народно събрание, което да подпомогне овладяването на тази инфлация, за която говорихме, галопираща за България, и тази криза, за която също споменах. На първо място, въвеждане на няколко простички забрани. Забраната да бъде спирано електричеството и подаването на гъста през отоплителния сезон. Категорично. Чрез административен механизъм. Намаляване на 5% на ДДС на сметките на тока и гъста за българските домакинства. Продължаване на подпомагането на бизнеса в енергийната криза. Ваучери за така наречените енергийно бедни домакинства, за съжаление, като че ли те ще бъдат една огромна част в България. И не на последно място, пълна ревизия на безобразията в енергетиката от последните месеци, сключването на договори, не сключването на договори, търсене и нетърсене на алтернативни доставчици на газ и електроенергия, които ни доведоха до това положение. Пълна ревизия на тези безобразия и наказания за виновните. Това са няколко простички, но ефективни мерки, които ние ще предложим и които трябваше вече да бъдат прилагани и от досега управляващите. Тук веднага възниква въпросът обаче, а пари откъде? Предлагате намаляване на ДДС допълнително специално за ток, парно, нали, отопление, допълнителни помощи, и въпросът е пари откъде, защото по данни, които служебното правителство изнесе, служебния министър на финанси, министърката на финансите, а тя е експерт, тя не е политически обвързано лице, се очертава една дупка от над 11 милиарда, това ни завеща всъщност финансовия министър Асен Василев. Първо, въвеждането на част от тези административни мерки ще доведе неминуемо до ограничаване на така нареченото ежедневно поскъпване и на електроенергията, и на горивата, на хранителните продукти. Да, също. На стоките, да. Да, на стоките. Така че, ако държавата си влезе в функцията на регулатор, не казвам държавата да влезе в функциите на конкурент на пазара, да влезе в функциите на регулатор, има възможност тези галопиращи цени да бъдат овладени. На второ място има европейски фондове, в които България участва с свой влог, за съжаление, които поради липса на реакция, поради липса на подготвеност, професионална административна подготвеност, ние не успяваме за тези европейски компенсаторни фондове все още да получим онова, което ни се полага. Знаете, че Европейския съюз създаде няколко компенсаторни механизми. Тя бяха и за доставка на по-евтина газ, и за доставка на електроенергия. Всичките тези неща в крайна сметка трябва да стигнат до България. Така че този проблем, който вие казвате с финансите, не е само български проблем. Той е проблем на цяла Европа, на целия свят, и е европейски проблем. Ние просто трябва, след като сме част от Европейския съюз, трябва да участваме в тези европейски механизми и да получим онова, което ни се полага. Следите, предполагам, предизборната борба. Тя започна, разбира се, далеч преди официалната дата. Тя ме не беше изпирала от последните извънредни пак избори. Какво ви е общото впечатление? Има ли ярки позиции, по които можем, изключвам ли вашата, по които можем да се ориентираме кой какво Бога ми иска и как възнамерява да управлява, ако ще управлява, нали? Това е заявката. Аз, за съжаление, на този етап приемам, че кампанията още не е започнала,
на този етап не виждам позиции, не виждам програми, не виждам дебат на идеологии, които биха могли да ме грабнат мен като избирател или българския, всеки един обикновен българин, когато трябва да отида да гласува на 2 октомври. Онези, които до сега бяха в управлението, излизат с идеята да довършат започнато. Аз бих казал какво може би да довършат държавата, защото видях един такъв слоган по билбордовете, че да довършим започнатото. Ако... Съкратено да ви довършим. Позволете ли да ви довършим? Да ви довършим. Така, да. Това е изключително арогантно, плашещо, но вижда се, че в предизборната кампания няма битка на идеи, няма битка на предложения, няма битка на реформи. Няма и предложения за това, няма и идеи за това как с какви конкретни мерки кризата, в която се намираме, трябва да бъде овладяна. Излизат някакви хора, взаимно се замерват с обвинения в корупционни схеми, в липса на административен капитет, в харчене на пари. Още повече, че виждаме служебното правителство започна да изважда едни сериозни съмнения за корупционни схеми в голяма част от министрите, които доскоро бяха приближени и бяха продукт на президента Румен Радев. Тоест, наблюдаваме един дворцов преврат, вътрешно такъв семеен преврат и разчисване на сметки, на които българина, за съжаление, трябва да стане зрител. Сега, има някои теми, които убягват като че ли от общественото внимание, но те са важни. Виждаме, например, как проблема с мигрантите и мигрантската криза, който беше изчезнал от общественото внимание, изведнъж избухна страшна сила. Видяхме обаче и други неща. Видяхме побоища, престрелки, възраждане на масовите телефонни измами. Какво се случва в държавата, господин Ячев, и може ли това нещо да бъде овладено? Защо се случва? Аре, ще кажат, сега са тръгнали повече мигранти. Добре, да, ама границата от 2015-та не е била чак толкова разградена. Цели автобуси постоянно... В началото говорихме за това, кое обедини трите формации. НФСБ, Общество за Нова България и БДС Радикали. За да отидем с единна програма, с регистрацията на Националния фронт за спасение на България под номер 8 в избирателната бюлетина. Онова, което ни сближи, което ни обедини, всъщност са основните акценти в програмите на трите партии, които са изключително сходни и общото виждане по различни проблеми, включително по проблема за сигурността и за вътрешния ред, за който вие преди малко говорите. Нашето виждане на трите формации е, че реформата в МВР буксува. Тя не беше проведена. Тя дори не беше започнато провеждането на тази реформа, въпреки гръмките ангажименти на предното правителство и на министър Рашков. Реформата трябва да бъде осъществена в две направления. Съкращаване така наречената цивилна администрация в МВР за сметка на униформените и пълно прочистване на кадрите на МВР от хората, които се занимават с каналджийство, с трафик, с опъват служебен чадър над каналджиите, над дрогаджиите и така нататък. Както се казва, всяко РПУ знаят кои са тези. От най-ниско ниво, на ниво патрулиращ полицай до началник на РПУ и още по-нагоре в йерархията на МВР. Тези две неща, които като реформа трябваше да бъдат свършени, не са свършени. На второ място, онова, което ние сме заложили, а това е повече униформени в малките населени места, всъщност е правилният подход, едно стабилно униформено присъствие, е подхода за предотвратяване на битовите престъпления, които колкото по-малко е населеното място, колкото по-възрастни, слаби и беззащитни са хората, толкова по-ужасни и гнусни са и престъпленията. По отношение на конкретно на мигрантите, знаете, че по идея на господин Валери Симеонов и с
така изключителното съдействие на господин Симеонов като вице-премьер и на депутатите от Националния фронт и на нашата парламентарна група. Това защитно съоръжение, оградата с Турция, беше не само изградена, тя беше поддържана в продължение на години. Да, но господин Ячев, сега е пробита на много места, никой не е възстановява. Тази ограда трябва да се поддържи. Поддържано трябва да стане от една страна с технически средства, с средства за техническо видеонаблюдение, което също го имаше, и не на последно място и с жива сила. Вместо да патрулират край оградата, български полицаи, българската жандармерия и гранична полиция бяха пратени да разследват купуване на гласове от миналите избори, които така и не доведоха до нищо. Между другото, много е показателен факт е, че в МВР по време на управлението на Рашков последните месеци на оградата бяха пращани хора като наказание. Ръжавани бивши шефове бяха пращани като вече патрулиращи с кучета. Тоест, не се смята опазването на българската граница като нещо престижно. Напротив, смята се като унижение, като наказание и като така натриване на професионалната чест. Че това си е подкана за корупция. Но хайде, това е мой коментар. Остават ни само 3 минутки до края. Сега, виждаме как българските политически партии, повечето от тях, се надпреварват, някои да се изкарват по-русофили, други да се изкарват по, как да го кажем, евроатлантици в тази предизборна кампания. Случаите са куриозни, нали? Твърди, че удреш Газпром, обаче купуваш газ пак от Газпром с посредници, а пък издействаш дерогация за руския петрол, само че на по-високата цена и така нататък, да не ги изрежам. Въпросът ми е следния. НФСБ и съответно вече Общество за нова България, Български демократичен съюз, които са заедно власт на изборите. Къде са в тази скала? Как да ви определяме? Русофили, американофили, еврофили, какво? Българофили. Много, вие сте прав, че много в партийните редици се настроиха разни фили, които гледат на изток, на запад, на север, на юг, някои по-далеч в Китай. Малко останаха обаче в българската политика българофилите. Така че ние сме представители на българофилите. Какво обаче означава това? Означава, България къде? В Евразия, в Европа? Първо означава твърдо България в Европейския съюз, защото това е не само пътя, който предначертаха вече няколко поколения, но и това е възможността България да оцелее в тези кризи, в тази заплаха, която идва от различни страни. Твърдо продължаване на европейския курс на България. Поставяне обаче в този Европейски съюз, българския национален интерес над всички останали интереси. Защото много често той беше продаван, търгуван. Това го видяхме за последно не само по проблемите с газта и с енергийната независимост на страната. Видяхме го и по темата с Северна Македония, която е една много болезнена за българския народ и за българската нация тема. Така че първо, поставяне на българския национален интерес над всички останали и категоричен европейски път за България. Това е спасението за България. И последен въпрос с молба за много кратък отговор. Кажете на нашите зрители, защо си струва да изберат номер 8 в интегралната бюлетина, т.е. бюлетината на НФСБ, Общество за нова България, Българска демократична съюз, радикали? Хора доказали се, хора българофили, хора защитаващи национални интерес. Това са хората от Националния фронт за спасение на България, Общество за нова България и БДС радикали. Номер 8 в бюлетината с регистрацията на НФСБ. Борис Ячев, председател на Националния фронт за спасение на България, беше мой гост. Благодаря, господин Ячев.